Челист 2 на 0 срещу Локомотив Горна Оряховица и записа 6-ти матч без поражение, което приближи тима на Анатолий Нанков към челото в класирането. В 13-та минута на двобоя дойде първият удар към една от двете врати, но Георги Колев беше безкрайно неточен за гостите. Две минути по-късно черно-белите задържаха топката в половината на Марек и Колев отправи извеждащ пас за Янислав Цачев, който намери мрежата, но се оказа, че е бил в положение на засада. В 19-та минута защитата на гостите проспа центриране към Илия Димитров, но за него беше трудно да насочи топката в целта. В 23-та минута Веселин Любомиров бе подведен от терена и би високо фаулт, а в 35-та капитанът Близнаков от свободен удар не успя да изненада Венци Димитров. В 38-та минута добра атака по десния фланг за комбинация между Валерий Йорданов и Любомиров завърши с прекрасна топка за Йорданов, който обаче не уцели вратата. Натискът на Марек се засили и Башлиев излезе на позиция в 43-та минута, но пропусна. При последвалия корнер Иван Арсов не успя да отбележи, но само минута по-късно Марек поведе. Илия Димитров ефектно се разписа след тъгов удар, при който обаче гостите имаха претенции за игра с ръка на Башлиев. През втората част Марек беше господарен на терена. Още в откриващите секунди Любомиров би над вратата, а малко след това и Димитров пропусна с удар от около 20 метра. Гостите стигнаха до два много неточни удара от дистанция преди Марек да поведе с 2 на 0. Автор на попадението отново стана Илия Димитров, който засече отлично поддаване на Арсов. Дупничани се разиграха още и в 70-та минута Николай Ганчев пропусна сам срещу вратаря. Фантастична асистенция с пета на Александър Аспарухов вдигна на крака феновете на Бунчук, макар подаването да беше избито от защитник в бяло-черно. Близнаков беше близо до гол в 84-та минута, а гостите стигнаха до положение минута по-късно, когато обаче Константин Костадинов реагира блестящо при шут на Колев. Така резултатът се запази за крайното. Марек Локомотив Горна Оряховица 2 на 0.